So nice, motherfucker. Nope. Да, бе, всичко се оправя спокойно. Имаме един клип 7 минути и още някакъв 50 колко секунди. Демек имаме 8 минути видео някъде. И 2-3 салта като прави. Тогът му забързаме това. Не, то ще е по-яко. Ем го. Ето забързваме. Като за интро го забавяме. Спас после като се върнем ще направим салта. Добре, къде е куче, бе? Не, бе, викат куче. Те са долу цяло. Дай един пис, бе. А, така. Ей, те на някой, ти можеш да спреш? Шит. Можеш да спираш това. Звука, докато има музика, спираш за малко. И после зачу как говорим. Да, бе. И после, в смисъл, спираш за малко. Примерно да казвам някаква простия, спираш и после се пускам. Да, бе. О, това е хубаво. Обаче ме радва на тежката телефона. Аз гледам през него направо, аз не гледам с очите си, аз гледам през телефона. Това е хубаво и... Баш яко човек. Но. Това някак само ще намеря до вечера някакъв дъбстеп, да почвате леко. Такъв хубав. Спокоен. Да, спокойно. Чил дъбстеп. Напиши чил дъбстеп и закон. Окей, бе, какъв лек. Какво? Тук бях аз. Това се решите ли склони? Шит? Не може да се спокойте. Къде? Скивай тук, брато. Я го пусни това крак. Това се отива, ако нямаше такова. Мънки е там чак. Това си е като капан, бе. Сейчас ще му измъкна такова. Ама няма. Къде го стане? Дарил Survivor. Ами снимаме вървете. Някои хора бозят на компа. Други са навънка. Да няма опция още. Се чуват, ама. Кое, брат? Какво искаш? Да, бе, много изхвърли това. Гледах се. Не, бе. Ти къде го изхвърли? Какво ме вълкам? За кого изхвърли? За какво ми? Чакай, изхвърли. Тук като боровата. Мислиш, че ти е вали? Ти е бор. Да, е борова. Има и нагоре. Чекай да отворим борова. О, термици. А такова, виж, ясе. Да, такова. Бах ти къде сега. Те са надолу, ще се даеш, ще не мине отгоре. Ай, върни, че ще наизяде човек. Cinematic mode on. Киров помня преди, като снимахме влогове, като някакво ми държи телефона, ме снима и Киров като ме снима всеки път се смее като някаква путка. Казвам нещо във влога, но не се смее като педал. Той ги чухме още преди. Спери го пътя. То пътя там е. Иди на фаща нас. Като го снимаш. Иди на печана на фаща. Някак. Ама не иди, вали, охман. Нещо? С напрачен съм чу. Его пътя. Ма денечки, бе. Не, ляво и дясно може да... Просто же кука дясно. Облака е над нас. Его пътя, Стефане. Пак ти смисъл, виж какво измислям човек. Сега се вижда.
Чеч малко те. Бахма. Ти го тусила, бе. Границата си Мейт. Нормално ще се свита. Мога ти кажа, че ти не пъти да варя. тук е, бе, го виж, че слизаме. Е, така ти до слънче гледай, бе. Старе, бе. Да. Виж. Е, така, бе, е твоята юра. И си направим тама лагера. Ама ти рога. А то пита и ние стъпни. Значи го взема. Ама няма го взема. Не. Брат, Това се. ти казвам на всичките на Е, какво? Стиван го мърз да гледа. Шатен. А? Казал си. Кое? Каза, че ти си казал. Не бе, не съм казал нищо. Ти не сме разпрах как ти си им казал. Кой, бе? И Киро ми вика. Вие стечка да си ходя на разходка, а? Да, ама това не съм брат си, аз ходиш. Не, говорим за той. Киров обаче е хитър. Казва да каже на Миро, да може да разбере от някъде. Да. Ама аз съм казал си едно, аха. А викам хубаво. Защото не казвам си нищо. Аз му казах да не се съм, даже не съм му казал къде приятели.